Здравейте, скъпи клиенти на магазин Фамилия, настоящи и бъдещи. Днес се включвам с едно много позитивно видео. Вярвам, ще зарадва много от вас, като споделя, че вече магазин Фамилия предлага продуктите на Ina Essentials. Вярвам, че на много от вас марката е позната. На тези, които пък не са чували за нея, които предполагам са доста малко, ще кажа, че Ina Essentials спечели любима марка на клиентите за 2024 година. Ето това е семейството, основало бранда. Сега, продуктите им се разпространяват в над 30 страни, което говори и само по себе си за качеството на това, което и предлагат. И искам да ви зарадвам, като ви кажа, че магазин Фамилия вече също става част от това семейство, предлагайки техните продукти в нашия обект. Ще ви спестим много време с поръчки онлайн, чакане на доставка и оскъпяването на продукта. Сега на място при нас може директно да си закупите на момента продукта. Ще съдействам на всички, които имат колебания относно това, кой продукт е подходящ за тях. За начало ще започна с пастата за зъби с поморийска луга. Тя е универсална. Хубавото при нея е, че е подходяща за майки с дечица, които са над 3 годинки, абсолютно безвредна, абсолютно натурална и широко спектърна. Също така Ina предлагат много добри сапуни, различно предназначение имат, въпреки че повечето, всъщност всичките им продукти са широко спектърни. Ето тук може да видите част от тях. Роза и гераниум, също поморийска луга съдържа сапуна, лавандулата и поровинката, разбира се, лайката с лимоново масло и коприва и борово масло. На място ще обясна на всеки един клиент, който се интересува, кое за какво е подходящо. Разбира се, в снимков материал ще кача всеки един от продуктите, които предлагаме към момента, с описание точно на сферата, в която той действа. Ето два от шампуаните, които Ina предлагат, с лавандула и с коприва. Билките, знаете, са нещо много хубаво и когато е впрегнато по този начин, то работи добре за нас и нашето здраве. Небезизвестните им хидролини или така наречената биовода, лавандула, която е много подходяща за кожа склонна към акне. Действа добре на съществуващо такова вече, като тушира зоните, намалява себума, стяга порите и предотвратява появата на ново. Разбира се, биорозова вода, анти-ейдж ефект за дамите в по-зряла възраст. Действа добре на мимическите бръчки, такива видими вече, предотвратява появата на финни нови линии. Имаме още, разбира се, с вода с лайка, вода с бор, който регенерира доста добре кожата. Имаме... държа да отбележа ето тази вода с жълт кантарион, която е много важна, поне според мен. Тази вода е предназначена за хора с дерматити и с псориазис. Немалко хора се борят с този сериозен проблем. Така че тази вода е насочена в тази сфера. Ако някой реши, както казах, може да дойде на място, ще съдействам и ще обясня малко повече за този продукт. Какво още имаме? Ето още една от водите на Ina. И разбира се, тези трите модела, които са под формата на спрейчета. Ето го бора. Отново имаме дива коприва. И третия модел. Сега, тази конкретно е за успокояване на скалпа и по-лесно разресване на косата при дразнещ скалп. Знаете, често се случва, купувайки от веригите продукти, шампуани, които са и включително известни марки. Те съдържат и доста химия в тях и много често това дразни скалпа, появява се пърхот, при някои хора вече се борея и това е проблем, който освен че действа на самочувствието, е много неприятно като усещане.
За дивата коприва мога да кажа, че е подходяща както и шампуана при косопад. Регенерира фоликулите, действа много добре, подхранва и стимулира растежа на нови косъмчета. Така че за сега толкова от мен. Надявам се да ни посетите. Има ни в Google карти. Може да откриете локацията. Варна, Стара планина, номер 2, магазин Фамилия. Има ни във всички социални мрежи, като във Facebook дори сме с един бизнес профил и една страница. Бизнес профилът е изписан на кирилица с лято магазин Фамилия. А страницата е магазин Фамилия 2023 с интервали между тях, отново на български. Може да ни потърсите още в Instagram, TikTok и разбира се YouTube. От мен щастлив, позитивен и усмихнат ден!